Казвам се Димитър Аврамов и се занимавам с изкуство, илюстрация, рисуване. Няколко пъти бяха в живота ми. Първият път беше когато бях на 3 и реших, че трябва да рисувам по всякакви стени, полове и така нататък, докато нашите не се усетиха, че трябва да ми вземат скицници, които обрисувах в продължение на дълги години, докато не влезнах в сценични кадри, когато бях на 14. След което завърших и имах дълъг период от 5-6 години, в които не се занимавах с изкуство.